това е закуската, която ви носят до стаята. Имате право да си избирате между вида яйца, плодове или плодов сок. Също така има някакви печива. Те си върват всяка сутрин и между кафе и чай. Най-вероятно и двете да поискате, пак ще ви донесат с гледка към оризовите полета. Вчера това са общо взето така едни от по-типичните плодове за Индонезия. Вчера имаше авокадо и ми казаха, че от тяхната градина на хотела. Сега тук пред нас точно няма авокадови дървета, но авокадото също е много типично за тукашните райони и земи, и авокадото са така. Виждала съм колкото чинята, може да си представите, е така, това ми е педията, толкова големи, с размер на, не знам, нашите пътладжани, може би, толкова големи и добре озрели. Отиваме към един водопад. Това е пътя към него. От центъра, или поне от моят хотел, беше на 1 час. Тук дистанциите не са много кратки и близки. Въпреки че такситата са ефтини, то като е на 20 км, плащате си по 11, 12 до 15 лева в посока, и като го направите в двете посоки, ето, явно натам е пътя към водопада. Тук са сложили и пак от тези типичните балийски люки, които туристите ги ползват за Инстаграм. Той заваля, просто нямаше как да е по-тропическо приключението, но да, welcome to Bali! Сега ще ви покажа как се пере в Бали. Тук много рядко в хотели, в апартаменти има пералня. За сметка на това услугите за химическо чистене, така ще го нарека, защото те и ви ги перат, и после ви ги гладят. Са доста достъпни, като цени имам предвид. Пък и на много места ги има. Това ще ми е първия опит с такъв тип пране. Като живях в Париж, съм си ги правила сама и пак е така с чантите се разхожда навсякъде. Слава Богу, тук имам едно близко място до хотела, да не ми се налага да вървам много, и ще ви покажа какъв е процес. И тук работят момичетата. Оп. And this. And this as well. Can we wash this one as well? Yeah, but It's empty. we have to dry it outside. Okay, sure, no problem. Ето сега ми броят нещата. Тук е на бройка, не е на килограм, и виждате как да ги връщат в ето тези пакети, изпрани и изгладени. This one also, okay? No, this one I'll keep. Just the things inside. Значи за чорапи и бельо е по 25-30 стотинки на бройка, а за панталони, тениски, по-големи дрехи е някъде към
40 и няколко, 50 стотинки. Съвсем достъпно. Сега, нали, то не го правите всеки ден, така че за услугите, които получавате, мисля, че е съвсем добре цената. Сега ще видим какво е качеството, дано не ми развалят дрехите, но да, виждате тук как се случват нещата. Ето, вижте как ги смятат на някакъв техен си принцип. Тук ми ги броят, тук е цената за всяко едно нещо. Абе, значи всичко ми излезна 15 лева за 2 препълнени чанти с неща, които съм ползвала в рамките на една седмица. Така че ако живеете в Бали, си смятайте по 15 лева пране на седмица, горе-долу. Сега тук човек се преоблича горе-долу по 2 пъти на ден, защото е супер влажно и постоянно се потите и нали, не си седите с едни дрехи цял ден, както примерно ще правите в България, но времето, което ви спестяват да търсите препарати, да се чуете как да нагласите перални, да чакате, да си ги сушите. То тук е супер влажно, те не могат да изсъхнат навънка много лесно, после да ги гладите, абе ужас, така че за 15 лева мисля, че съвсем добре за такова количество дрехи и така с радост ще ги дам. Сега да не говоря предварително, първо да си видя състоянието на дрехите, че съм чувала някакви истории как съсипват материи и по-чувствителни дрехи. Аз такива много нямам тук, но все пак ще ви дам после фидбак, като си ги взема отново. Добро утро! Сега отивам да си събера нещата. Стискате ми палци. Да, всичко да е наред, но би трябвало да бъде. Аз нямам някакви претенциозни дрехи, така че и нещо да са ми съсипали не е проблем. Но да, ще ви покажа най-малкото в какво състояние ми ги дават. Ето вижте как ми ги дадоха. Опаковани, изпрани, изгладени. Всичко е в един пакет. Сега ще дам и тази. Ой, окей. Окей, tomorrow I'll come. Какво да ви кажа, супер удобно и е много достъпно. Сега сигурно има и по-евтини места. Тук е на бройка. Ако е на килограм, може би... Също не знам дали ще излезе по-евтино. Ето сега прено си оставих една кърпа, защото бях забравила да им я донеса миналия път. Ми взеха 60-70 стотинки само да ми я изперат. Най-вероятно горе-долу е същото нещо, дали на килограм, дали на бройка. Аз не съм в центъра, че да кажем да са го надценили за туристи. Сега ще видим как ще са като ги отворя, но всичко изглежда добре. То най-вече исках да ви покажа как се пере тук, а не толкова да ги оценявам дали им е добро качеството на услугите или не. Това е второто ми йога студио, което пробвам за момента. За него има страхотни ревюта. Искам да дойдете тук още откакто съм в Убуд. Просто се нещо става и не мога да се организирам, защото имам сутрешни активности, но сега ще ви покажа той като цял комплекс. Тук йога студията са страшно отделени и наистина може да се изолирате и не е просто някаква тренировка, на която отивате, тръгвате си, все едно нищо не е било. Много се стараят да ви отделят от някакси действителността. Не само ментално, но и физически. То тук има не само йога, има класови за медитация, мисля, че за йога учители, като цяло на различни активности предлагат. Ето. Но там се насочваме. Вау, гледайте колко навътре се навлиза. Тук има някаква
relaxation area, явно да си починете след класа. Тук има зона за кафе, за сокове и ето ги всичките студия. Лелето наистина е огромно. То не случайно пише да се дойде 40 минути преди класа, аз съм 20. Надявам се бързо да се ориентирам. Ето това е комплекса. Ние сме ето тук. И вижте колко е огромно и колко неща има. Колко зали, зелени пространства. Ето това ми е билета. Още явно не е готова залата. Ще трябва да изчакам. Но тъмън ще имам малко време да изгледам. Има станция за пресни сокове, там има вече изтискани такива, кокосова вода, тук има протеинови шейкове. Ето тук са соковете и си взех някакъв микс с май са повече зеленчуци, но нищо за прочистване. И да, и някакви смутите има също. Ето тук. А там горе мисля, че има и за ядене. Тук е по-скоро джус бара. Здравейте, включвам се след йогата с малко размисли за Бали, защото до сега нищо не съм ви казвала, само ви показвам някакви забележителности и как ми минава ежедневието. Но какво се случва тук, не може да се разбере. Ще направя отделно видео за впечатленията ми от Бали. Просто тази сутрин така най-накрая ме удари тази енергия на Бали, за която всички говорят. Честно казано, отне ми доста време да я усетя. Не се случва на първия ден, поне лично за мен не се случи. Пристигам на летището и вау, Бали е страхотно място. Разбирам защо всички се чувстват така, като дойдат тук и говорят, нали, че едва ли не рая на земята. Има нещо такова, но идва на по-късен етап, поне при мен. И днеска най-накрая го усетих. Даже тук, като дойдох на йогата, така сълзи започнаха да ми текат от свързаността, която усетих и със себе си, и със средата около себе си. Понеже тук се придвижвам най-вече с таксита, такива скутърчета таксита и шофьора някой път имаме small talk, когато говорят английски или когато така те започват някакъв разговор. Много често ме питат откъде съм, не знаят къде е България. Този човек знаеше, даже знаеше благодаря, знаеше за София и всички иначе са страшно добронамерени. Тук не съм се сблъсквала с никакви хора с лоша енергия. И какво ми каза, това може би винаги ще го запомня. Thanks for coming to Bali. Те толкова се радват на туристите и ги приемат за нещо добро. Но представете ли си това да отидете в чужда държава и някой да ви каже благодаря, че сте дошли. Наистина, вау! И тук йогата, на която бях, наистина на друго ниво. Разбирам защо има толкова много ретритс тук, обучения за йога учители. Йогата в Бали наистина е за ума, не само за тялото. Толкова повече е насочена към мислите ви, свързаността с тялото ви, с ума, с някакси душата, това какво искате да сте, това какво сте, защо сте тук, с благодарността към всичко, което правите, за вас самите. И наистина е така, отключва ви се цялото съзнание по начин, по който трудно ще го направите в ежедневието ви. Аз поне лично не успявам да се откъсна в София, колкото и често да ходя на тренировки, на йога. Не е същото. Тук физическата част на йогата е по-скоро някакси само бонус и за тонус, да се почувствате добре с тялото си, но има много повече работа върху ума и душата и наистина е страхотно. И да усещате, че хората около вас също
го усещат и са там за същата причина. Наистина, вау. Накрая на йога класа учителя започна да свири с китара по време на медитацията. Чувате звуците на природата и сте заобиколени от всякакви растения, зелено пространство, всичко толкова естествено, че не мога да ви го обясна. Аз не го разбирах преди. Със сигурност ми отне, вече съм от 10 дена тук и чак сега го усетих. Yeah, of course. Но е нещо толкова... Даже не мога да намеря дума за това нещо. Супер вдъхновяващо и свързващо и някакси душевно. Вау! Наистина разбирам сега защо всички говорят така за Бали. Не съм се чувствала никога така. И ето от някакви такива дребни неща, разбирате ли? Не за това, че сте в хубав хотел или заради това, че Бали е екзотично място. Не, по-скоро е точно в семплите неща и да виждате как хората имат съвсем различен начин на живот и как се грижат за себе си и какви неща оценяват и да го съчетаете това, по-скоро да го сравните с ежедневието, което имаме ние в България и че сме от работа на ежедневните нужди, живеем в кофти климат, мислим за някакви неща, които, честно казано, на фона на местните тук и на живота, всичко изглежда някакси толкова незначително, че даже на моменти с нещата, които съм си мислила и които съм искала в ежедневието си в София, се чувствам леко глупаво. Това е много интересно. Да, исках само това да ви споделя. Часът е 2 часа през нощта и отивам към колата, която ме чака, защото започваме да изкачваме Маунт Батур. Това е планина, вулкано, посред нощта, за да може да стигнем на върха по изгрев слънце и да го гледаме оттам. Пожелайте ми късмет. Закуската в 3 часа през нощта. Нашите палачинки са по-хубави. Тук вече сме на по-камениста пътека. И така е през целия път. До сега не сме имали равна част, макар да бяхме на асфалт. Да, определено не е за всеки. Си заслужава. Вече слизаме надолу, но по полегата пътека, която е малко по-заобиколна. Но поне няма да ни се набият така колената, че наистина е страшно стръмно и е доста тежък преход. Има ето опции с мотори за хората, които не им се изкачва, но за сметка на това искат да имат експириенса да посрещнат изгрева горе на пъпа на вулканото, както се казва. По всякакъв начин се адаптират, но нали, не е същото.
Ето, че има всякакви опции. Нямахме много хубав изгрев, но сега като слизаме, направо се едно сме на ново място, защото ние се качвахме, когато беше изцяло тъмно, нищо не се виждаше, само с фенерчета си гледахме в краката, докато сега преоткриваме вулкана и пейзажа. На това отсреща е Маунт Агунг, който е доста по-висок и вече там не е препоръчително за преходи. Даже тук местния ни гид, който всеки ден се качва на Маунт Батур, ни каза, че за него е невъзможно да се качи. Било 7 часа в едната посока.